Бездомни сме. Здрасти. Чекаута ни беше преди малко в 10:30, което е безумно рано. Здрасти за чекаут. И сега се чуем какво да правим, защото имаме цял ден в Рим. Обаче нямаме какво да правим, понеже направихме всичко туристическо вече. И с нощи се замислях, че може би трябваше да оставим парка за днес, за да има какво да правим днес. Но да. И полета ни е до вечера в 11 и нещо. Страхотно. Седнахме пак на кафето, където си сядаме всяка сутрин. Обаче този път нашия сервитьор го няма, който ни познава. И другите се правят, че не ни виждат. И обслужват всички останали, но нас не подминават такива и се врътват настрани. И седим сигурно 10 минути и да, ето този младеж с очилата просто завива навътре, така с гръб към нас, за да не успеем да му привлечем вниманието. Рим ли бе да го опишеш? Ръстни римляни. Римци! Ръстни шивани римци. По-възрастният сервитьор, който ни знае, че идваме тук, отиде да пуши цигара и Бога не издържа и влезе вътре. Римци, какво ще стане? Какво стана? Релации. Хело. Какво стана? Казахме дали мога поръчаме барманка, защото чакаме 15 минути. Да. Ама виж колко любезна стана като... Не, тя момичето не обслужваше от тази страна, тя обслужваше вътре и е там от една страна последната маса. Обаче, като влезнах вътре на барманката, като говорих, тя беше най-близко около бара и барманката каза: Espresso doppio. Ево го Хари Потър дойде се. Huge, big inside. Забув. Изчака да снимам, веднага си гризна. Не се е научил за 5 години. Ще си посидим тук 1-2-5 часа. Ще си посидим 1-2-5 часа. И после ще си видим какво да правим. Тръгнахме към метростанция Викторио Емануел, за да може да стигнем до паркчето там. Обаче метрото го прескочи тази спирка. И сега, добре, че не излязахме, защото се чуихме къде сме. Сега не знам какво ще правим. Много интересно. Ще се върнем на термини. Мисля, ще видим да спреме тази страна. Да, може от тази страна да спре. Просто цена от тази спирка не съществува. И никъде не пише някаква конкретна информация, така отчетливо да видиш, че е затворена, примерно. Пак прескочи спирката, явно е в ремонт, обаче никъде не е означено, така че се върнахме на термини станцията и от тук ще ходим пеша към парка, около 1 километър. Седим тук може би от половин час или повече и се чудим какво да правим. Боби реши, че това е гето парк. Аз искам да разгледаме, да постракаме малко, обаче не знам дали краката ми ще издържат. Даже служих лепенки. Колко много гълъби. Добре, че не съм там. Мале, самоубийство. Имам страх от гълъби. Голяма мъка станахме от прека. Тук е било сигурно това. Кое? Метростанцията, да, тук има изход. Ето е затворено. Да. То вътре само пише, че е затворено. Така, сега малко ще обиколим паркчето и после ще се чудим отново какво да правим. Трамвай ли какво е? И ще разходите на какво ще се върнат. И с надеждата, че успеем да се върнем, защото не знаем къде ще ни разходим.
страната. 9, 10, 11, 12, 13. Какво стана? Намерихме си красиви стълби, безшумна улица и най-интересното е, че почти стигнахме до Колизеума. Не знам как стана точно. Краката ни знаят. Те усетиха всяко паве на този път. Здрасти. Не. Не. Отказва интервю. Ето го. Къде има мощи? Там не го ли виждаш? Чакай, аз съм фокусирана върху влогове. Да. Има мощи. А там какво има? Това е хубаво да въртиш безцелно. Вижда къде стигаш. До красиви места. Ние бяхме тук. Там, виж, от този ъгъл не си го виждал. Сигурно. Снимай ли? Да. Thank you. Е така ми идва животеца, като имам яки снимки. Добре, че фотографа ми е безплатна. Много яко местенце е това. Как не сме го видяли онзи ден, не знам. Наистина, ние бяхме там. Не знам как не сме го видяли. Да, там бяхме. Да, е там, където идват стълбите. Стълбите не идват, те просто са там. Да, където идват стълбите. И си отиват стълбите. Малко, или всъщност много се изморихме. Затова мислим направо да си вземем метрото към Термини и там си чакаме автобусчето за летището. Последният автобус е към 7:30, обаче може би ще хванем някой по-ранен. И ще седим в duty free зоната, да се харесва на място. От магазините там. Бях сигурна, че с кредитна карта става да влезете в метрото, обаче сега пробвахме и с револютска карта също става, така че който ще ползва дебитна карта, ще е окей с нея. Да. Също като в Китай. Успяхме да излезем от влакчето. Нямаше как да не опитаме Макдоналдс в Рим, защото имат някакви различни неща от тези в България. Да видим как ще са два различни бургера си купи. Излязоха 14 и 20 евро. Което е горе-долу колкото в България. Това е пилешко нещо. Отвори го. Така ли? Да се види. Има какво има? Беконче. Беконче и пиле. А преди тебе какво има? Пармезан и някакви други неща. И нещо люто. И салами, и телешко, и маро. Ето. Карамелизирано. Ага. Боби каза да снимам тук гарата, за да видят хората какво се нарича гара. Чакай, това са влакчетата там. Ето ги влакчетата. И също интересното беше, че в Макдоналдс нямаше туалетна, изобщо долу нямаше туалетна и трябва да отидеш в зоната, където са влаковете, за да използваш туалетна, обаче туалетната в зоните на влаковете е платена. Едно е. Въпреки че беше чисто и хубаво, ама все пак да нямаш туалетна към заведението не е минус. Цялото е един мол, най-вероятно те затова нямат молове.
Защото си имат гара, която е като мол. Стигнахме до летището, обаче се оказа, че полета ни е отложен с 2 часа и половина и ще има да си повисим чак до 1:40 някъде. Тоест ще пристигнем в София в 5 без нещо, сутринта. И заради причиненото неудобство, Wizz Air ни дават 2 ваучера по 5 евро. Може да ги използваме на територията на летището в рамките на 24 часа. Минахме проверката. Аз продължавам да съм с шапка, защото няма къде да я сложа. И сега вече се гмуркаме в магазините, защото това за мен е най-интересната част. Просто така да разглеждам и да събирам впечатления. Вече имаме сигурно 5-6 часа чакане. Лепнахме се на парфюми, защото обичаме да миришим добре. Въпреки че аз имам един, който Бог ми е подарил. Може би при 4 години още не съм го свършила. Но паза си го. Много яка реклама. Виж, готователство. Да, да. 14. Това беше много добро. Вземи. Може и с пистачи да вземем. Ягода. Взехме си едно лимончело и един ликьор от пистачо шампанстък. И след 15 000 часа обикаляне, продължаваме с обикалянето. Още нямаме час за... т.е. нямаме гейт за полета, а е 10 часа. В информация пише, че ще получим гейт, може би в един без нещо. Може би. Използвахме ваучерите за какво? За тирамису. Разбира се, че за тирамису и за това сладко хлебче с сметана. Сладко хлеб с сметана. За 10 евро толкова.